съм те веднъж на земята, или там, когато се душихме. Кога съм те удрил? А след това? Кога? Дай ми... След това? Кажи ми кога, бе, дай ми случката, не ми каза и след това. Кога съм... Откъде на къде ще трябва обяснение, като ти много добре помниш всичко? За кога? За делото, когато сме седили? И какво ми ти казвам, да не е... Ма кажи кога те бил, кажи на цяла България кога съм те бил. Кажи, айде! Никога не съм казвала, че си ме бил. Удрил си ме! Пълно развиващи ми деца. Ти си една помия, ти си един търтей, който живее на гърба на хората. Не знам кой е търтей, да търт. Проститутката. Я кажи, че си непрекъснато на пробацията. Ти как предеш ток, ма, Мивко? Има един панер в техе, е такъв. Помио! Ей, здравейте, губи хорица, отново съм аз. Биг водеща. Добре дошли в моя канал. Както виждате на екраните си, имаме всичко нужно. Да продължим приключението си, наречено Big Brother Family! Тази вечер семейният съвет се събира. Родителите на Цветелин, Ива и Ванеса идват на сцената, за да изпушат лулата на мира. Съдейки по сина им... Да увери кражби, побой, кумарища, пиене... Жени, убоища, полиции, болници, съдилища. Най-много ще изпушат марихуаната на мира. За първи път Цветелин и Ванеса ще видят какво е правил другия в последните 5 дни. Big Brother Family започва! Къде е Ники Кънчев, бе? Да не би да се извикали публика само за да може да го гледа пак на екрана. За същия успех можеха да го гледат от вкъщи. Какъв е смисъл? А, да. Понеже сигурно ще има зрители, които за първи път попадат на това видео и не знаят кой е Цветелин. Цветелин е... Пиене, жени, убоища, полиции, болници. Сега разбрахте ли? Ако искате повече да научите, отидете да гледате това видео, ще го видите горе тук. Тоест, тук. Дами и господа, последните дни някои от съквартирантите се оказаха толкова непослушни, че се налага още първата седмица да правим родителска среща. Браво, бе. Пича, който е качвал материалите, можеш поне така да ги рендерне на програмата, че да е синхронизиран звука и картината. Да, сега гледате и се чуете. Аз ли говоря, Ники Кънчев ли говори? Много трудно да ни различите. След малко на тази сцена зад мен идват родителите на Цветелин, Ива и Ванеса, за да кажат кой според тях е верният път, по който трябва да се разплете кълбото на отношенията в този любовен квартет. Само ще ви припомня, че последния път, когато на сцената на Big Brother излязоха родители, тези на Миро и Елена, на петата минута се стигна до там, кой е платил чешките руца на сватбата и кой шопската салата. Е, значи Big Brother цял живот ще са гаври със случилото си между Миро и Елена. И понеже в едно от предните видеа, като бях споменал Миро от Big Brother 2, някои хора не знаеха какво се е случило. Накратко обяснявам. Миро и Елена бяха главните действащи лица в Big Brother 2, влезнаха като женена двойка, излезнаха като разделени. Тя му изневери вътре в къщата с един клоун. Сигурен съм, че няма да ми повярвате, но още една двойка в къщата става четворка. Защото там влизат още две поколения Качанови. Дете и майка. Кои бяха Качанови? А, това са Давид и Елеонора. Макар че за едни майка, за други са кърва. Питайте Елеонора, ако не вярвате. Ей, да бях изчакал няколко секунди по-късно, нямаше и си губа времето да проверявам. Толкова много неща имат да ни се случват тази вечер, че най-добре е да ги почваме. Чули, Лъчко? Много работата чака. Лъчко е моя монтажист. Най-интересният към вас въпрос е: в какви отношения са вашите семейства в момента? В отлични. Мислят си са много добри. Горе-долу. Може да се каже, че са такива за момент. Ай сега пак може да се каже. Може да ги съберете тия хора в отделна стая, да се разберат помежду си и тогава да дойдат. Отлични, много добри, горе-долу. Може да се каже. Може да се каже и отлични. Ей, човек как много добре ще да фейтира ситуация. Може да се каже отлични отношения. Но жена му ще пребе работата, както винаги. Много добри. Нищо сега. Защо не са отлични, Мария? Че са много добри. Добре, защо трябва да го каза всичко това? Сигурно и човека не мисля, че са много добри отношенията, ама просто за пред хората могат да си завържат езиците и просто да говорят по същество. Да не си издават и техните недъзи. Малко ли е, че техните деца се излагат вътре в къщата? Отношенията в крайна сметка са единствено и само по телефона. Кой говори, ме? Участваха Джон Траволта. Това са едни нормални отношения. Какви отношения? Ние нямаме почти никакви контакти с тях. Тоест не се виждате с... Да, много рядко се виждам и то по повод на това да се вида племеничката. То пич с... Доблаш ли е дошъл? Това неговия глас ли е наистина? Плати ли са на Емил Конрад да го озвучава ли? Какво се случи, за да се стигне до раздялата на Ива и Цветелин? Ива и Цветелин са бившата двойка, т.е. Ива е жената, с която Цветелин е бил преди Ванеса. И в момента двамата, в момента на излъчване на това, на този лайв, те имат мисия да се преструват на истинска двойка, а пък от другата страна Ванеса с бившото си гадже също трябва да се преструват, че са двойка. Много объркано, знам. Ама това правиш Big Brother толкова велико предаване. Значи това си е тяхно...
решение. Ние не сме се бъркали по никакъв повод. На този човек вече му омръзнам. Да стои тук, отекчи се, ако може по-бързо да свършат и да си ходят. Те така си решиха. Аз питам за вашето родителско мнение. Това са вашите деца. Ако ме питате мене, аз... Да, вас ви питам. Ники е велик, не знаеш кога се базика и кога е сериозен. Ако ме питате мене, аз... Да, вас ви питам. Ако не е станало ясно, не я пита, да знаете. Не бих казала, че си падам под Светелин. Тогава Пехептен ще да стане много объркана ситуацията. Любовено смугълник. Само това остана. Майката на Ива и тя да си пада по него. Защо? Защо? Много са причините. Три от тези много причини ни дайте. Мога да ти покажа повече от три. Далавери, кражби, побой, кумарища, пиене, жени, побоища, полиции, болници, съдилища. Това достатъчно ли ти е, Ники? Единствено го интересува него си. От към пари по същия начин. Какво значи това? Че между парите и себе си избира себе си? Значи, може ли да питам какъв смисъл го интересува само него си? Да, това ще я да питам и аз. Във всички смисли... Значи, то се вижда какво го интересува. Него единствено и само. Значи Мишел не го интересува, което е най-важното. Просто няма нищо скрито. Значи майка му няма нищо против, че е женен за 17 годишна. Не се безпокои, че мъжът е леко инфантилен, щом толкова млада жена си търси. Сериозно, за какво си говорят тия хора, Цветелин и Ванеса? Много ми е интересно. Е така, като си вкъщи, за какво си говорят? Има ли други такива причини или само Ива е виновна? Тя не може да комуникира нормално. Тя не може да говори с хората нормално. Тя може само да иронизира човек, да се присмива на човек. Вярно е, направи го дори с 3-4 години. Детенце. Имчко, правим ни тук, простираме дрехите. На кога да те дрехи? Тези дрехи са моите и на батите. Имче, разбрали? Тето, може би не имаш още половин годинка. Ние тък му се бехме прибрали в София, звъни телефона. Елате си, че там става битка. Карат се, бият се. Много успешно. Бият се, война станало, карат се. Класически неща между едно семейство. Гнусно е да го казвам. Еми, кажи го, не е гнусно. Такава слюнка, само че да. По-малка от сносната. Това беше малко за мен. По-малка слюнка. Това беше малко за мен. Съжалявам. Бие ли така, Ива Цветелин? Това се пълни. Да. Докато те са били заедно или той само се е опитвал да я удави, примерно както вие казвате с плюнка. Да я удави с плюнка, това може да се види само в Big Brother Family. Значи той е сигурно докато са правили секси се е изплювал в гърлото и тогава е било окей, обаче когато са скарали, тя вече го извърта, че той се е опитал да я удави. Вярваш, че си несправедливо обвинен от нея, така ли? Да, може да закона в двете си деца. Край, готов случай е решен, свободен си. Участваха Джон Траволта. Да не говорим, че ти едното дете каза, че не го обичаш заради жена си. Не е трудно да се закланеш него. Защо никога не съм я удрял в живота си, абсолютно никога. Не борим, нали, шамари и такива работи, тръшкания, удари в стени. Говорим за бой. Какво мисля в детето си, че съм тъбил? Да се закълна в детето. Ами да. А ти ще се закълнеш ли в твоето? Вие имате едно и също дете. 2007 година. Какво стана тогава? Да разкажеш ли пред цяла България какво стана? Да, разкажи да. Ти не помниш ли? Не. Значи тук съди прокурори няма. Ако искаш, ще си го разказваме пак многократно. Не, аз искам да го кажеш на хората, защото не си го спомня. Когато се бутнах на земята... Разказала съм го пред достатъчно много хора. Значи няма да ни го разкажеш, така ли? Разочарован съм. Бутал съм те веднъж на земята или там, когато се душихме. Кога съм те удръл? Те са паднали на земята и я душил. За какъв бой става въпрос? Тя наистина откачила нещо. Какво му да ти казвам? Да не бъл... Ма кажи кога те бия, кажи на цяла България кога съм те бил. Кажи, айде. Никога не съм казвала, че си ме бил. Ле-ле-ле-ле. Удрил си ме. Ah, shit. Here we go again. Казвай, айде. Абе защо? Кажи на цяла България, кога съм те удрил? Да ме изкараш извън него. Боже. Кога съм те удрил, кажи бе, човек, бе, ти българка ли си или не? Това с българката много на място беше използвано. Мистерията обаче какво общо има? Дами и господа, аз лично не мога да се ориентирам какво точно се е случило между тях двамата и кой казва истината. По време на кастингите Ива разказваше пократителни истории за това как Цветелин я е душил, как имала синини по врата и тялото и тяло. Сега в изповеданията беше далеч по-мека. Каза, че той не е бил, а само я е удрял. Каква е истината, уважаеми мои гости? Мария? Истината е тази, която казва Цветелин. Изненадан съм. Валя, Георги, това нещо. Каква е истината? Да познава ли? Просто нямам думи. Това беше изненадващо. Дори те не смеят да я защитят. Значи той е удрял. Окей. То съм виждал тук на щипани ръце, шията. Той е видял сигурно някаква смучка и казал, тия пак са били. Значи тя може да е нащипана от някой друг мъж. Добра точка.
Добър опит, браво, браво. Ние обаче тук не сме съд и не издаваме присъди. Не сме сигурни какво се случва в миналото между Ива и Цветелин, но знаем какво се случва между тях в момента. Цяла България гледа и повярвайте ми, то наистина е шокиращо. Вижте как живяха те през последните 5 дни в къщата. Намерих да спиете където се бе толкова снари медар. Аре, но ми искам да видя колко креативен може да е в обидите. Искам да видя дали нещо ще ме изненада. Как предеш токма Мивко? Мисля ли я наречи Мивка? Как предеш токма Мивко? Това е. Добър е, признавам. Не разговаряй с мен. Все едно си вързан за пън. Аз съм вързан за пън. Динката в най-здравата жив и здраво ти мръзда ли става? Интересна молитва, не знам каква е, някаква сектантска нова за мен. Успя да ме изненада си, пак браво. Леле, той си сплюли, бе. Добре, ма нали имате мисия да не се издавате, че не сте заедно? Или така правят всички нормални двойки и това е сигурен знак, че вие сте заедно. Ти пърси, кеф е, че не съм с тебе, разбираш, умирам от щастие. А, окей. Те си го казва откровено. Помио. Добре, ма той постоянно е плюе. Може би наистина е верен ония случай, за който е бил свидетел бащата на Ива. Той прави Stone Cold Stunner ли, бе, човек, на масата? И никой нищо не прави, гледай това са хили. Колко плюка изплюва този човек, бе, че това некоя змия. Тя е жена. И? Тя има някакви претенции, не виждате ли? Да, да не я плюе. Певицата Джина Стоева признава в шоуто на Иван и Андрей, че се е били вкъщи. И че вероятно вече седя при един мъж, докато ме удари три пъти. Да, повечето жени в България са така. А третия път е средна телесна повреда. Спомнете си нарязаната жени Калканджиева. Имало е нарязване още тогава, 2010 година. И сега сигурно хората ще кажат. А къде бяхте тогава? Защо не направихте проблем? Спомнете си делата между Христо Сираков и Ирена Онтева. Какво се опитваш сега с всички тия работи, които казваш, Ники Кънчев? Така че това, което видяхме преди малко, го има в ужасно много домове в България. Надявам се да завърши с това, че сме го виждали много и това трябва да спре. Поне това да кажа. Вие лично какво изпитахте, когато гледахте децата си, вашите деца, които... Не, искаш да кажеш просто, че често се случва и е нормално. И да не му обръщаме толкова внимание. Благодаря ти. А, влиза родителите на Ванеса, я да ги чуем какво ще кажат. Тях вече ги познавате от предното ми видео. Какво си мислехте за мъжа на дъщеря ви, докато гледахте как той живее в една къща с бившата си? Сега 100% ще кажа. Ми... Не знам. Предполагам, че не е добре. Тихомира. Ние сме били против връзката им началото. Но след стъките се обстоятелства вече примирихме се. Нели, вашето мнение? За кое? Тя е някъде друга детежна. Тя... Ми, доколкото съм чувала, Ванеса, когато вече чакаха бебето с Цветелин, Ива беше започнала да идва много, няколко пъти в дома на Цветелин. Ми, има дете, може да му го остави просто да го гледа. Някакви ограничителни заповеди, в един момент ви започва да идва. С каква цел? Ми, доколкото разбирам, с някаква цел да се събере отново с Цветелин, може би. Прекрасна стратегия. Забраняваш му да вижда детето, издействаш си ограничителна заповед и те в кърпа вързан. Както вече стана ясно, Ива е доста прям човек и каквото и е на душата, това и е на устата. Да. Пацо от Big Brother 3 се е вселил в нея. След малко родителите на Ива, Цветелин и Ванеса ще се включат в къщата, за да дадат на децата си най-добрия според тях съвет за излизане от тази емоционална криза. Но преди това е време една по една въпросителните в тайната мисия да станат удивителни. Сега Big Brother ще се включи в тайната стая, за да покаже на Ванеса как Цветелин прекарва кротко и мирно последните няколко дни. Ванеса, Цветелин, време е за първи път да видите как преминаха изминалите дни за Цветелин и в къщата гледайте внимателно. Окей. Остави, какви сме цирк, джида. Не, ама аз по едно време наистина си мислих, че тази мисия ще ги сближи тия двамата. Тя работата съвсем газа отишва. Аз съм казал, че не те мразя. Аз ако те мразях, нямаше да влеза. Значи всички тия удрения по масата, плунки и така нататък, то това е от любов. И да, най-странното е, че тази наистина иска да се събере с това Цветелин. Можно ли е ситуацията, в която попаднахте в къщата, да възроди наново старите красиви чувства, които сте имали един към друг преди време? Да, възможно е.
Катерина предразположи, аз смятах, че ще се заяждаме много. А то само бой и плюнки. Виждаме, че тя е радостна, Ванеска. Тя само за това си мечтае. Светелин да я зареже, защото тя не може да го зареже, страхува се, той сигурно ще я заплашва, ще я бие там. И просто иска той да реши да я остави, за да може да се върне при мъжа си, бившия мъж Светлин. Мисля, че Ива каза толкова неща за мен, за нея. А, его, той е перфектно трезвен. Чарован съм от всичко това. И предполагам, че... И бъдем же... Тя ме уважа. Уважавам, да. А ти, Биг Брадър, уважаваш ли му? Ще се облегна на теб. Не. Защо? Моля те. Давам облегна се. Благодаря. Ако не беше ти, сега съм в бездната. Ето, както казах, тази жена просто е по-объркана дори от Ванеса. А в предното видео, в което Ванеса и Светлин бяха в цената на истината, видяхме, че тя е тотално объркана. Много е гадно това. Мисля ми с близки хора, смисъл, които ги чувам, чувствам ги много и ги обичам и... Да, разлика, защото с всеки един човек не е така, както повечето хора го разбират. Да ви кажа, не съм си видела той, съм си легнала. Ако всеки един се обходила, може би с него. Ванеса, Цветелин прия тайната мисия с нескрита омраза към Ива и ти знаеш това много добре. Да. Видя колко изненадана беше Ива в началото от топлото му отношение към нея. Това подразни ли те? Ми, не. Не. Даже всичко беше весело. Не очаквах, че чак сега. Казва ги, тя е благодарна. На нея вече е втръснала от всякъде, Цветелин. Отношението на Светлин не конкретно към Ива, към една жена, към жената родила първородното му дете. А, чакай се към Светлин, Светлин, че не е Светлин каза. Ох, та се Светлин е в главата. Ясна е работата там. Че малко не разбрах въпроса с това. Еми, има нещо. Може ли пак, извинявай? Биг Брадър ще повтори въпроса си. Как би определил отношението на Цветелин към Ива? Мисъл, да знам. По-топло, наистина не. Той съжалява малко или много за детето. Перфектен отговор, както винаги. Това момиче не разочарова никога в отговорите си. А разбирам. Гадно ли се е държал с нея? Не е са гадно. Виж хората, какво са казали, като се изплю върху нея? Ама те двамата са като Емили Тротинетката и Тихомир. Тя говори някакви... Ех, при Тротинетката е той. Но тя говори някакви глупости отстрани. Светлин като Тихомир и суфлира и я поправя. Каза, не, няма да кажеш, трябва да кажеш онова. Ама жената ме изнасили, естествено, че ще ми е яко. Все пак съм лесбийка. Яко е. Яко. Естествено, че не е яко. Претърпях травма и насилване. Беше, беше казал, че обича в изповедалната. Па не е гадно. Тя му направила доста по-гадни неща. Така че заслужава от негова страна, не знам какво да я направи, ама айде. Даже би казал, че се държи меко. И естествено винаги завърши изречението си с... Ти самата как би се почувствала, ако се държи с теб по този начин? Няма да го допусна никога. Просто при мен тия не минават. Отнасял ли се някога Цветелин по този начин с теб? Никога, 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 никога. Което и затова и при влизането ни в къщата, когато каза, че аз ще съжалявам някой ден и че ще ме нарани, това си е как си го направи човек. О, не, не е така. Човек просто е агресивен. Не е виновна тя, че той бие и я плюе. Той е виновен, да сме наясно. Ти да влезете в къщата, ти каза, че Ива е излъгала, че Цветелин я е малтретирал. Да. След като видя тези кадри, на кого си по-склонна да вярваш, на него или на Ива? Оле, не знам. Що излучаш такава, Биг Брадър? Защо я питаш постоянно някакви неща? Остави я там да си гледа в една точка и това е. Ми, то не, от тия кадри не вижда. Не се вижда нещо, но доколко... Аз поне казвам от моя гледна точка, защото към мен никога не е бил такъв. И аз, той е нормален човек, ще каже от това, което той знае. Иначе не мога да кажа. Без съм била там, не мога да кажа, но според мен не е така, защото смеса не е държал така. Нищо не разбирам за пореден път. Надявам се пак в коментарите да ми превеждате какво каза това момиче. Имаш ли опасенията, че възможно някога ти и твоето дете да попаднете на мястото на Ива? Да бъдеш обиждана, ругана, унижавана по този начин? О, да, абсолютно съм за и даже и го очаквам. Тя не просто го очаква, тя е за, тя бленува, тя мечтае някой да я плюе, да я обижда, да я бие. Ама не, и тя затова иска да го остави Цветелин, защото с нея не се държи така. Сега всичко се навърза, ясна ми е работата. Мисъл, не съм, аз даже в момента, в който съм се събрала с него, това го очаква малко или много, защото... Еми ето живото доказателство, че жените по принцип, като се сгушват с такива агресивни мъже, те го очакват от тях, те го искат, те затова са с тях. Така няма да слушаме целия разговор, нека да го коментираме обаче това, което видяхме и реакцията съответно на Ванеса. Тихомир, Нели, смятате ли, че Цветелин и Ива си отиват като двойка и стоят добре като двойка?
Ти подиграваш ли им се? Малко по-рано им пусна други записи, в които изобщо дума не може да става за това. Сега изведнъж изкача с това. What the fuck, Ники? Здравейте! За влизането ви в къщата Big Brother ви постави тайната мисия Стари рани. Според условието на мисията вие трябва да се представяте в продължение на две седмици за семейна двойка. Да. В тайната мисия участват още двама човека. Твоята съпруга Ванеса и, както казва самата, тя е нейната голяма любов Светлин. Не пропусна да много натякне Big Brother обаче. За да улесни изпълнението на мисията ви, вече почти седмица Big Brother остави Ванеса и Светлин далеч от любопитните погледи на останалите семейства в къщата и вие го знаете много добре. Да. Светлин, Ива, сега за първи път ще можете да видите как преживяха изминалите 5 дни Ванеса и Светлин. Гледайте внимателно. Да, направо му залепете е така. Учите да страда човека, да гледа. А? Тя е гола пред него, в банята. А, не, по-бански. Но пак той е гол в банята, сигурно. Наистина Светлин и Цветелин, прямо после тивам със Светлин, защото той ми посна определено най-добре от всички. Цветелина, има ли нещо, което те впечатли в това, което видя току-що? Не особено. Не, аз не гледах. Сигурен ли си в отговора си? Аз всъщност нещо не видях. Виждате ли, добър съм? Смяташ ли, че Ванеса се чувства добре в компанията на Светлин? Сигурно. Може. Ива, Big Brother, ще ти зададе този въпрос и на теб. Смяташ ли, че тя изглежда щастлива в компанията на Светлин? Не, какво е интересува? За какво я питате? Ма гледай каква е разлика. От Ива, гледай какви огромни зомби, до она Ванеса, детското телце. Видяхте в банята какво е телце. То, пич, двете абсолютни крайности. Може ли да питам нещо, Big Brother? Да, Цветелин, Big Brother те слуша. Предполагам, няма да ви е интересно. В смисъл, ще се почувствате кофтино ли след тази кадри, въпреки че нищо не съществено не видях. И ми се сви стомаха малко. Може ли да пина едно, поне? Това чакаше да чуе Big Brother. Като че ли му каза точно това, което искаше да чуе Брадъра. Ето, с първия въпрос, това трябваше да му говориш. Можеш да правиш къщата каквото искаш. Всички неща, които Big Brother не е ограничил като поведение от твоя страна. Има ли още нещо, което искаш да споделиш, свързано с видеото, което току-що видя? А, не може достатъчно това, че му се е свил стомаха и иска да се напие. Иска още по-навътре. Дълбай, братър, дълбай. Ми стана ми и тежко от кадрите. Малко ми е кофти. Защо? Ми искам да си поплача, примерно ли? Милия. Зачало такъв стомфейс. Нищо не съм видял, нищо нередно. Какво искате сега тук сензации? Боже. Биг Брадър, може ли като издадем да ми дадеш да се напия и да си поплача? Може и да не плачам, искам да пина няколко, да се повесела. Той едновременно ще си поплача и ще се весели, ебала. А защо тези кадри те разстроиха? Еми, всеки нормален човек би се разстроил да види това, което, нали, аз си обичам много, разбираш ли? Но всъщност нищо не видях. Това, което виждам тук, според мен е, нали сте гледали филма Аз, моя милост и Айрин, където Джим Кери, персонажът Джим Кери имаше полудя и имаше двама души. Развоение на личността. Един от той е добрички, а другия беше точно е такъв. Даже и визуално си приличат. Е, това е лошо от алтер его на ония герой. Същи. Същи. Определено го сви стомаха. Има нужда човека да пие на 1, 2, 3, 4. А аз имам нужда да ви обясня, че утре на част от нашите семейства вътре им предстои тест с полиграфа или така наречения детектор на лъжата. И точно в тази връзка Big Brother им е ограничил на някой от тях употребяването на алкохол тази вечер. Светелин е един от тези хора, така че алкохол ще му се размине поне днес. Добре, следващия път ще гледаме Светелин на детектор на лъжата. И приключваме вече с тяхната история, преминаваме към друго семейство. Сега тук ще им дадат съвети. Родителите им ще им дадат съвети. Ива, нямате право да питате близките си за абсолютно нищо свързано с външния свят. Кой ще почне първи? Ива, обичам те, дръж се достойно, Мишел е добре. Кратко, точно, ясно. Не им трябва дори минута. Иве, както сме се разбрали, ама вие нещо не изпълнихте условията. Никакви скандали, никакво пиене, никакъв секс. Ма, те не са правили секс. Продължавай в същия дух, по-малко цинизми, не пи толкова много. И гледай да се сдържаш, колкото я ти е неприятно да си в компанията на Ива. Съобразявай се малко. Фоу! Сега някой трябва да играе ролята на лош. Опич, добре се справя. Само като си отвори устата и го намразих. Как се чувстваш? Добре ли си? Давай, мамо, добре съм. Значи искам да ти кажа да бъдеш малко по-сдържан.
Малко. Примерно, само до слюнките да се ограничиш, до плюнките. Останалото, ако може, не го прави. Ма майко, аз са ли гава, нали? Трябва и да употребяваш повече алкохол. Ма мама, аз са ли гава, бе? Нали знаеш, че съм си лиглил? Ми... Ти по-ма познаваш. Да, бе, ти си такъв къвто си. Добре. Много ясно, дръси се така. Не се притесняват нищо, няма да има скандали, всичко е наред. О, да, сещам се за една сцена, за която още не сме стигнали. Нямам търпение да стигнем до нея с Шопов. Искаш ли бе, целувка? А, палячо! Искаш ли целувка, бе, майка ти? Не е заспала, моля та! Мърша! Моля та! И така, скъпи приятели, това беше всичко за днес. Абонирайте се за канала за още такива видеа, последвайте ме в Инстаграм и ще се видим много скоро. Чао!